Остана да си поговорим и аз разбрах, че е преподавател в университета. Веднага дойдох на неговите лекции. Толкова вдъхновяващ, толкова артистичен, толкова благоговорещ не бях чула. Така станахме приятели. Идвах на неговите лекции с неговите студенти. Защо Федра? Федра, защото много мои колеги театроведи казват, ти трябва някой ден да изиграеш Федра. Някога играех с една изключителна актриса, Елена Стефанова, която моя колега Стоян Камбарев казва, ти трябва да изиграеш моя спектакъл, трябва да разказваш на хората, да споделяш, ти си изключителна актриса. И тя каза, господин Камбарев, нямам самочувствие след 50 години в българския театър. Това никога няма да го забравя, защото колкото и да случваш нещата, да успяваш, трябва да запазиш известна скромност. И затова се го отлагах, но когато се появи доцент Пламенов, реших, но след като той каза, искаш ли нещо да направим заедно? И тогава споделих за Федра, но не очаквах, че той ще напише. Както той каза, нито Еврипид, нито Расин, аз ще го направя. Аз се усмихнах тъжно и невярващо.